Следващият разговор е част от предизборните интервюта в сутрешния блок. Интервютата тук са платени. Всички гостуващи имат равно време да изложат своите политически идеи и концепциите и платформите на партиите и коалицията, които представляват. Има подписано споразумение между БНТ и партиите. Това споразумение се явява основа на тези разговори. То залага параметрите и рамката. И разбира се, това споразумение е одобрено от Централната избирателна комисия. Ще говорим за европейските избори с Петър Волгин, кандидат за член на Европейския парламент от партия Възраждане. Здравейте. Здравейте. Господин Волгин, с какво се виждате полезен в Европейския парламент? Не само аз. Мисля, че всички хора, които ще влезем от Възраждане, имаме една единствена цел. И тя е да покажем, че гласът на България може да се чува. Че ние няма да бъдем просто поредната притурка към някое политическо семейство, а ще можем да защитим интересите на България по най-добрия начин. Т.е. ще поставяме интересите на страната над интересите на конкретно политическо семейство или на някоя наднационална институция или на някой особено голям евроатлантически партньор. И като заговорите за политическо семейство, как ще решите въпроса с това или проблема с семейството, към което ще членувате? Всъщност това не е проблем, това е възможност. Защото за разлика от другите партии, които ще влязат от България в Европарламента, те вече си имат подготвени кошарки, както аз ги наричам, където ще се запътят. Либералната кошарка, тази там на Европейската народна партия, на социалистите и така нататък. Вие имахте сякаш готова Идентичност и демокрация, се не, казва. Ние водихме разговори с Идентичност и демокрация. В крайна сметка преценихме, че е по-добре вместо да се присъединяваме към някоя вече съществуваща кошарка да влизаме, да направим своя собствена група, защото така ти ще имаш много повече възможности да развиваш своите идеи. Тоест, не те не са ви поискали, а вие казахме, че предпочитаме ние да се превърнем в някакъв център на обединение. Знаете ли, човек води непрекъснато разговори, непрекъснато води някакви преговори и в един момент преценява дали тези преговори ще му бъдат изгодни. За нас на този етап е по-добре ние да работим за това да направим своя група. Разбира се, тя няма как да бъде направена, освен ако няма партии и евродепутати от 7 държави. Така че нашата цел е такава да намерим депутати от тези 7 държави и разбира се, те не трябва да бъдат просто някакви си депутати. Това трябва да бъдат партии, които споделят сходни с Възраждане ценности. Тоест ценностите на националната държава, ценностите на това, че интересите на съответния народ трябва да бъдат над интересите на глобалните институции, на глобалния капитал. Когато имаш такива партньори, то тогава много по-лесно можеш да направиш група, можеш да направиш сътрудничество. Защото, знаете ли, ето тези две партии, които обикновено ги дават като пример за подобен тип, като европейските консерватори и реформисти или Идентичност и демокрация, особено европейските консерватори и реформисти, така в предизборната кампания са много национално настроени. Ще ви дам пример с една Джорджа Мелони, например. Но след като тяхната група влезе в Европарламента, изведнъж се превръщат в така много силно колабориращите с вече съществуващото статукво. Мелони сега е първа приятелка с Урсула фон дер Лайен, с която преди доста спореха. Ние няма да се превърнем в това. Разяснете ни концепцията за национална държава, понеже казахте, че това е една от важните ценности, която следвате. Конкретни примери. Най-важното нещо, което ще се опитаме да отстоим, това е защитата на правото на вето при вземането на решения в Европейския съюз. Тоест, всяка една държава трябва да може, както е сега, да може да налага право на вето тогава, когато сметне, че дадено решение, което се взима на общо европейско ниво, ще навреди на нейните интереси. Защото ако това право на вето падне, ако бъде изчистено, както иска между другото Урсула фон дер Лайен, както искат Франция, Германия и някои други, това значи ние моментално да се превърнем в държава втора ръка. Тоест това моментално ни отнема един от основните инструменти, който имаме за равноправно участие в структурите на Европейския съюз. И ето за това трябва да го защитим, за да имаме това основно право. Иначе без правото на вето ние губиме моментално своята значимост. Ето това е един конкретен пример за нещо, което трябва да се прави, за да се защити националния интерес. Има, разбира се, и други. Като говорихте за европейските ценности, които ще защитавате, и се зачудих, изобщо Европейския съюз като концепция, като съюз, харесва ли ви? Европейския съюз като замисъл е нещо чудесно. Така както е бил създаден, защото той е създаден като организация, която има за цел да накара страните от Европа да си сътрудничат, а не да се бият помежду си. Но страните в Европа да живеят в мир, а не непрекъснато във вражда. И действително, дълго време беше така.
Само, че някъде от, може би, след падането на желязната завеса и особено след 2000-та година, Европейския съюз, така като изглежда в момента, се изроди в нещо друго. Той се изроди в една строго бюрократизирана машина с едни началници, които казват какво да се прави, а всички останали, или почти всички останали, изпълняват. Това не е онзи Европейски съюз, който беше създаден, и нещо повече. Този Европейски съюз започва да няма нищо общо с най-важните европейски идеи. А най-важните европейски идеи, това са идеите за свободата, за разнообразието, за разномислието, за това, че ти трябва да защитаваш правото на всеки човек, съответно на всяка държава, да има собствено мнение, което да има възможност да устоява. А кое обединява държавите тогава? Всеки със собствено мнение, собствена цел, собствена идея. Мирът, кое ни обединява? Мирът трябва да ги обединява. Желанието да живееш в мир. Желанието да живееш така, че да не се стига... Някой казва, че не иска да живее в мир и че иска война ли? Ами в момента ръководството на Европейския съюз по всичко личи, че иска война. Преди да задълбаем тук, ще обсъдим, но заговорихте за ценности. Тоест, казвате, че уважавате старите европейски ценности, ценностите направили Европа велика, така ли? Точно така, защото не само Европа. Всъщност тези ценности са направили света по-добро място на живеене, защото знаете, че тези ценности, които възникват в Европа още от времето на Ренесанса, от времето на Възраждането и така нататък, след това се разпростират по целия свят и всъщност всичко това, което ние днес харесваме в света като демокрация, като всеобщо избирателно право, като плурализъм, всичко това се е създало в Европа и то е наистина невероятно постижение на добре, човешката цивилизация. Ако уважавате тези неща, защо тогава няма да станете на химна? Едно от на химна на Европа. Защото, да. Само да кажем контекста. Текст на Шилер, музика на Бетовен. Това е един от тези символи. Защото, тази мечта за Европа. Защото смятам, че като български граждани, ние сме преди всичко задължени към българския флаг, към българския химн и за това в никакъв случай не трябва да имаме никакви други химни и никакви други флагове и никакви други песни, това пред е които да се прекланяме. Да, чудесно, е като орта на радостта е чудесно. Искате, нали? Знаете ли, когато говорим за днешното състояние на Европейския съюз, този химн може да бъде разглеждан именно като символ на днешния Европейски съюз, който аз определено не харесвам и ви обясних защо. Химна, мисля, че 85-та или 6-та е прият, пък вие казахте, че преди 2000-та е било добре. Да, но работата е какво е сега. Нали разбирате? Да, много хубаво е било да кажем 60-те или 70-те години или 80-те, но ние живеем сега. Някога е било хубаво, но ние живеем сега, когато е лошо и нашата цел трябва да бъде да го направим отново добро. Не е просто инати демонстрация. Не, това е принцип. Тоест, това е принцип, че като българи ние уважаваме преди всичко българското, ние уважаваме преди всичко българската идея и едва след това наднационалната идея. Кой ви дава увереност, господин Волгин, че ще може да реформирате Съюза отвътре, като сте част от него, а след като заявявате, че Европа се управлява от Вашингтон, например? Това ще бъде много трудно. Аз не казвам, че това е лесна задача. Напротив, това ще бъде изключително трудно. Не е ли предизборно говорене, след което няма да последва нищо? Това ние ще се опитаме да го направим и се надявам да успеем. Като казвам ние, нямам предвид само депутатите от Възраждане. Напротив, имам предвид всички европейски депутати, които искат да върнат величието на Европа. Защото в момента Европа не е велика, за жалост. Европа е просто един инструмент на Вашингтон. Вие виждате това, което кажат от администрацията на Байден. Не казвам Байден, защото той нищо не казва. Той се казва това, което са му казали, ако успее да го възпроизведе правилно. Но това, което кажат от администрацията на Байден, това тук повтарят нашите Урсули. Аз не искам ние да продължим да сме управлявани от Урсули. Искам Европа да има силен глас, да има сила, да има своя собствена независима политика, а не да е едно, просто едно продължение на американската воля. Тогава съгласни ли сте Европа да се управлява от Москва? Не, от никой не бива да се управлява. Нито от Москва, нито от Пекин, нито от Вашингтон, от никой. Европа трябва да се управлява от своите собствени държави. Също така не бива да се управлява от Брюксел, защото Европа и Европейския съюз са ценни тогава и са силни тогава, когато са силни националните държави. Няма как да имате силна Европа, ако имате слаби и подчинени държави, ако имате държави, които се управляват от едни хора с слугинско самочувствие. Трябва да имате хора, които са достатъчно смели, достатъчно интелигентни, достатъчно готови да се опълчат на неправдите, когато ги видят. Имаме около по-малко вече от минута. Три неща,
които може да посочите като позитиви за България от членство в Европейския съюз? Правото на движение, разбира се. Също така възможността да обменяш мнение, което за жалост все повече намалява, защото виждате, че се случва така, че политическата коректност навлиза все по-силно и по-силно и всеки, който изкаже някакво различно мнение... Казахте бива позитив и веднага негатив. Да, така е. Просто виждате ли всяко позитив, дайте третия, който е съществувал, се превръща в нещо лошо. И хубаво е, че получаваме еврофондове. Лошо е, че понякога заради еврофондовете сме принудени да затваряме цели сектори от своята индустрия. Например, да едва ли не да убиваме собствената си енергетика. И аз понякога си мисля, добре ли е да получиш 1 милиард евро по плана за възстановяване, но да загубиш въглищните си централи, от които можеш да печелиш милиарди всяка добре. Година. Добре. Финално изречение, номер, с който могат да ви подкрепят нашите зрители, ваши избиратели, които са част от вашите избиратели. Може би да им кажете по-добре ли се чувствате като политик, отколкото като журналист. Чувствам се интересно и се надявам, че мога да направя много повече неща в тази сфера. Номерът е 12. Ще призова хората да гласуват за Възраждане, защото това е единствената партия, която може да гарантира мира и не включването на България във войната. Благодарим ви. Петър Волгин, кандидат за член на Европейския парламент от политическа партия Възраждане. Благодарим ви за разговора. Продължаваме след секунди. Купуването и продаването на гласове е престъпление.